кои плюха подара. Това е една ужасающа паплач от комплексари, от плазмодии, които нищо през живота си не са свършили. Един от тях, горкия, най-великото му дело, което е свършил, е да стане ватман. И той, моля ти се, и той коментира, и той разбира от музика. И всякакви плазмодии, и всякакви пълзящи същества плюха, повръщаха, сраха върху Дара. Такова чудо не съм виждал през живота си. Това нещо просто и аз трудно го преживях. Всякакви комплексари, които нищо през живота си не са свършили, до никъде не са стигнали. Тъпи, прости, от някои от тях и грозни. Нямам думи да кажа това, което се случи в тази страна с тези хора. Другото, което искам да кажа е браво на Дара. Тя стана европейски шампион. Тя стана европейски шампион, равностойно на това, което стават европейските шампиони по вдигане на тежести, по борба, по гимнастика. Това не можахте да разберете от репки, буклуци, не можахте да разберете, не можахте да осъзнаете, че имаме един велик млад изпълнител. Дара, пожелавам ти всичко най-хубаво и още хиляди успехи и победи.